Здравейте, аз съм Дениплей и това е втори епизод от поредицата ми на 162. Измислих име на поредицата, ще се казва Deniplay Survivals. Да, Deniplay Survival, така мисля да се казва поредицата. И добре, сега ще ви покажа какво ново направих тук по това село. Аз само една къща съм направил нова, която така доста ми хареса. Сега ще я видите. 3, 2, 1, ето я къщичката. Просто беше от сандстоун и такива, само че аз сложих дърво. Мисля, че има по-приличен вид къщичката. Ето я от тук, виждате я така. Тук пак забравих да сложа дърво. Добре, сега ще взема дърво отвътре, от къщичката. Сега ще ви покажа и отвътре къщата. Ще филна, бе. И също така сега се връщам от копаене. Добър айрана. Тук така го направих с печките, готино е. Добре, значи тук съм го сложил item frame с торч. Тук така, тук е един скрит чест, така с ресурси малко. Тук са така по-ценните неща. Тук са ми дървесините, дървените работи. Тук няма нищо и тук снимаме така всякакви айтеми. Така. Сега. Тук така добре съм го направил. Къщичката много ми харесва как стана. Виждате я. Просто беше от сандстон и реших да я направя от дърво. И сега ще ви кажа какво мисля да направя по това село. Абсолютно всички къщички да ги направя от дърво. Абсолютно всички къщички. Тая, тук всичко това да е от дърво. Тая къщичка. Абсолютно всичките. И тук санда как е тук и сандстоуна ще ги направя от дърт. Все едно да стане като обикновено село, такива къде са дървени къщичките. Така ще го направя, защото санда не ме кефи. Така има някакво бяло и такива и заради това не ме кефи. Заради това ще го направя от дърт и такива. Добре, сега в този епизод ще направя още една къщичка такава. Сега само, че трябва да взема дърво. Лек лак имам. Така, тук съм нафармил малко дърво. Така ще взема това дърво. Чуя се коя къщичка да я направя. Някоя, която не е толкова трудна. Не знам, не ме кефи тая. Може и фермите да ги направя все. Ама не знам, ще видим. Мисля е тази къща да я направя дърво. Да, е тази. Значи сега започваме. Първо трябва да я изчистиме. Всичкия сандстоун трябва да го махнем. Исках поне нещо да направя в клипа. Започваме от тази къщичка. Така, така, така и... Значи беше до тук, така. Мисля, че така ще стане по-готино селото. Така. Тук е окей. Така. Така ще го направим. Тук така. Така. Това не трябва да е тук. Трябва да е така. Трябва да преработим дърво. Тук как беше, не се сещам. Е така майче беше. И тук така да. Опа, значи тая лава трябва да я махнем. Защото ще се подпали всичко и ще стане пълен фейл. Тук ще сложа нещо, ще видим. Така, тук трябва да сложим дърво. Тук също. Така. Сега мисля е така да го направя. Фейл.
тук ще сложим дърво пак. Тук ще трябва още дърво. Мисля, така ще го направя. Няма... И тук ще трябва да издигнем такова дърво. Така, сега тук отгоре ще бъде с... Омага, кирката ми се счупи. Ай, трябва да взема още дърво. Мисля, че ще стане селото готино. Взема така половин стак. Тук съм го осветил, защото се спамват всякакви буклици. Така. Тук ще му сложа някакви прозорци. Сигурно. Става така доста тъмничко. Ще сложа един торч. И ще легна да спа, ако може. Да, леглото ми сега ще ви покажа къде е. Тук мисля, че беше. Да. Окей, лягаме. Готови сме. Да се наедем с морковчета. Готови сме. Сега тук. Така. Готови сме почти с това. Тук ще ми трябва това дърво. И тук сега трябва да бъде този сандстоун. Ще обработя половината. Окей. Малко ще ми трябва така дърво, за да направя всичко от дърво. Ще трябва да си направя дъма брадвичка. Скоро трябва да намеря диаманти, защото няма как да събирам толкова много дърво и трябва да си енчантна една брадва задължително, защото за да направя всички къщички от дърво ще ми трябва много дърво, много. Аз като нямам брадва хубава, ще намеря какво нищо. Това, тук ще трябва, значи, так. Не знам, тази къщичка нещо не е симетрично или на мен така ми струва, не знам. Също покривчето трябва да го направим от дърво. Първият епизод събра така доста лайкове. 30 няколко мисля, че беха. Добре се получават по този начин. Тук трябва също така да го направим от дърво. Ще преработим още малко. Така, това ще го премахнем. Видим навсякъде ли е сложено дърво. Така че като ми остава дърво, ще го направя и отгоре. Е така. Мисля, че ще е по-добре. Само, че тук трябва да сложа два прозореца. Или пък, не знам, ще видим. Може и без прозорец, но може и с. Добре. Къщичката я направихме също така и от дърво. Добре се получи. Сега само слагам това и спирам епизода, защото стана така 10 минутки дълъг. Първи епизод трябваше да го кача от YouTube, защото стана над 200 мегабайта. Да видим имах ли такива. Охо, имам, да. Мисля, че ми трябват 3. Да, мисля, че 3 ще ми трябват. Така. Омага и трябваше да направи покривчето.
но в следващия епизод ще го довърша или извън кадър. И добре, това беше от мене. Аз бях Deniplay, дано да ви е харесал клипа и как се получава така селото от дърво. И да, това беше от мене. Чао!